Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, ще разгледаме едни наистина интересни слушалки. Става дума за най-новите слушалки на Logitech, които са G335. Те се намират в ето тази опаковка, която сега ще отворим. Преди обаче това да се случи, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И разбира се, няма да бъде обикновеното изкучо ревю, а напротив. Ще разопаковаме, ще видим какво има вътре, ще ви разкажа малко за слушалките, след което ще преминем към някоя игра, докато ползвам тях, и накрая ще ви кажа дали са ми харесали или не. Така че, да започваме. Така, по кутията виждам, че тези, които имам в мен, са бели, но може да ги откриете и в черен цвят. Ако знам къде ми е карамбита, с който си отварям нещата, ще е хубаво. Еми няма да бъде с него днес. За жалост ще използвам обикновен кухненски нож. Апалян. Тук има едно изключително важно нещо, което са сложили. Веднага разбираме, че слушалките са с 3,5 мм жак, като работят както за компютър, така и за конзоли и за телефони. Следващото нещо, което виждам, е, че могат да се регулират, което е изключително важно, иначе няма да ви бъде удобно. Аз съм ги отворил наобратно. Какво имаме тук? Виждам някакъв кабел. Това е разклонителче. Защото има компютри, които когато вкарате само 3,5 мм жак и не разпознават микрофона. Обикновен сплитър, който ви дава жак за микрофон и жак за аудио. Така, тук са и слушалките. Ехе, как са ги опаковали? Тук разполагаме и с опътване и с стикер на Logitech. Напомня ми на онези дългите желирани бомбонки. Много е странен, но ми харесвам. Уау! Погледнете само как се удължават. Не е както на повечето сме свикнали ето тук да бъде и да се вижда като се удължава, а е все едно някакво скрито. Аз с моята малка глава, без да ги удължавам, максимално свити сами точно идеални. Нещо изключително хубаво за тези слушалки, тежат едва 240 грама. Така че със сигурност няма да ги усетите, когато са ви на главата. Като ако искате да имате повече съпротивление, може да си сложите диадемата на... Ето тук има втора дупчица, която ако използвате нея вместо първата, ще ви опъва повече. Но според мен така ще ви бъдат изключително удобни. А сега да ги включвам и да видя как ще се справят по време на игра. И така, ето че в момента се намираме в GTA, в сървър, който е за дрифтове. Като, защо избрах този сървър? Защото разполага с изключително много коли. Какъв хубав звук само. А я да увелича слушалките още, че нещо ми е много тихо. Окей. Определено имат хубав звук. Леле, майко. Искам обаче да чуя колко силна ще бъде музиката и дали басът ще се усеща, защото когато давам газ на колата и се усеща една лека вибрация в ушите, която е много приятна. Така че сега ще пусна песен, докато карам и... Искам да видя дали ще бъде наистина толкова добре.
Добре, сега накрая нарочно си свалих слушалките и оставих микрофона само от камерата, за да чуете колко силни са наистина. И факта, че са толкова леки и сте ги сложили на главата, буквално все едно чувате музиката в главата ви и нямате нищо на нея. Не знам дали знаете, но и тапичките, които ползвам, са на Logitech. Имам чувството, че ако ги сложа да ги премеря, ще са някъде една четвърт от тежестта на тези. Добре, има нещо друго обаче, което ми е интересно как звучи. Техният микрофон. Добре, ето че в момента ме чувате от него. Това, което виждам от OBS е, че трябва да говоря малко по-силно или просто е намален от компютъра, което е възможно. Защото не съм управил никакви настройки. Нека проверя, за да бъда сигурен. Имаме буст на микрофона, който може да бъде с до 30 децибела, което мисля, че е твърде много. И освен това, в момента нивото му е на 55%. Като аз лично ви препоръчвам никога да не си слагате микрофона на повече от 80%. Та ето, че в момента съм точно на 80 и си нямам идея как се чува, но разбира се, преди да минем към финалната оценка за тези слушалки, ще преслушам, за да чуя как звучи и той. Добре, от страна звук аз съм изключително доволен. Сега обаче искам да чуя как е и микрофона. Вау, окей. Наистина доста добро качество и от страна на микрофона. Разбира се, всеки микрофон звучи различно и вие най-вероятно сте свикнали да ме чувате с този или някои хора с този, зависи какви клипове гледате. Както виждате, при положение, че има страничен шум, все пак компютърът ми е с 5 вентилатора или повече, не съм сигурен, отпред има 2. Това отгоре един, да, 5 вентилатора има и в момента се чуват. И предполагам и на камерата има някакъв страничен шум. На слушалките нямаше абсолютно никакъв страничен шум, който да се чува. Като дизайн, както вече ви казах, на мен лично ми допадат. Може би бих предпочел черния цвят. Като удобство също са доста добри. Почти не се усещат на главата. Мекичко ви е. Имат хубав звук. Хубав микрофон. И има още нещо изключително хубаво. Тяхната цена... Мале, гласът ми заби. Така както казах, има още нещо хубаво. Това е тяхната цена. Не знам дали от началото на клипа сте се чудили колко пари струват тези слушалки, но спокойно, далеч са от космическите цени на повечето. Може да ги намерите само за 139 лева. Като както ви казах, може да ги използвате за конзола, за Nintendo, за компютър, за телефон и така нататък. Което е изключително голям плюс, защото взимате тях и може да ги ползвате за всичко. За да не се чудите къде може да ги намерите, линк ще оставя долу в описанието към официалния сайт на Logitech. А ние до тук ще приключваме с днешното ревю. Надявам се да ви е харесало и да искате още подобни. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.